Както знаете, темата ми е юзабилити тестинг с нулев бюджет. Така, за какво ще ви говоря? Първо, малко кетчупене обяснение ще направя. След това ще ви кажа как да мерим юзабилити, които ще дам цели 10 метрики. И ще ви разкажа за две техники. Едното е Cognitive Walkthrough, другото е Heuristic Evaluation, където ще дам и 10 хевристики. Ще кажа за 2-3 думи как да правим exploratory testing за юзабилити. И тия въпросници, които ги виждате пред вас, ще спомена и някои въпросници. Общо взето това е за следващите 40 минути, които съм планирал. Да започнем с кетчупените обяснения. Ще стигнем до там защо са кетчупени. Първо, като чуят хората юзабилити, UI и UX, общо взето си мислят за едни и същи неща. Общо взето, user experience е цялостното изживяване и юзабилитито обикновено може да се счита само за един компонент в него, заедно с System Performance, Ergonomics, Utility, Marketing, Accessibility и Human Factors. Истината е, че това е Тесла. Тая Тесла, всъщност бях в Лондон, там беше с десен волан, но тък му беше излязла, имаше една огромна опашка пред магазина, всеки да влезе, да види какво представлява и така нататък. И влязох и аз. Трябва да ви кажа, това е най-неудобната кола, в която съм сядал. Първо е супер ниска, съответно трябва буквално се сгънеш на 4 части, за да влезеш. В момента, в който влезеш, лактите ти буквално опират в този дисплей, който изглежда огромен. Изглежда се едно с превозваш плазмения телевизор в колата. Буквално се едно си го лекнал така. Според мен не съм я карал, нали, на истински път, но дразни и разсейва това нещо. И въпреки това, нали, имаше огромна тълпа от чакащи. В принцип за Tesla, нали, се говори за някакъв уникален user experience. За мен това беше един типичен пример, в който, нали, UX е добър, пък UI и юзабилитито не е чак толкова. Та, общо взето, важно е да направим разликата, нали. Юзабилити, ползваемо си говорим за това как взаимодействаме с дадена система, как си правим задачите лесни и интуитивни и как минимизираме стъпките и си премахваме така роудблоковете. Колкото до user experience от друга страна, то е по-скоро за самото чувство, което получаваме, когато се взаимодействаме с дадена система. И забележете, нали, разликата. В случая говорим за значими задачи, които ние да извършваме и да създаваме на емоционална връзка, докато правим тия неща. Или кетчупеното обяснение с други думи. Хайнц ми е любимият кетчуп. Ето ви един UI, който виждате бутилката, изглежда страхотна, даже е стъклена в оригинал, много е готина, обаче самия експириенс е съвсем различен, защото тук имаме пластмасова бутилка, която ти е лесно да стиснеш, да хванеш, както се казва, обърната е надолу с капачката, за да се стича кетчупа. И именно ползването наричаме юзабилити на самата бутилка. Говорейки за тия неща, да спомена и ISTQB дефиницията, нали, за юзабилити тестинг. Вероятно сте чували, виждате я всички пред вас, няма да ви я чета. Вместо това ще ви кажа, че ISTQB пуснаха сертификация за юзабилити тестър, която ще бъде available за изпит от 2017. Сега, да видим каква е реалността обаче. Говорихме си и по-рано в почивките. Малко данни. Ето тук са източниците, ако някой се интересува. 42% от целия source code е свързан с UI. 48% от потребителите казват, че се ядосват, когато използват някакъв софтуерен продукт заради него. 83% от потребителите казват, че е много важно да имат, нали, готин експириенс, докато ползват даден продукт. И въпреки това, едва 16% от компаниите реално правят юзабилити тестинг. Я един експеримент. Колко от вас са правили юзабилити тестинг в настоящата си фирма? Никой.
Да, аз не съм правил, но във фирмата правим. Добре. Добре, в... на колко от вас във фирмите им правят визабилити тест? Е, при нас няма. Е, Жора, дигни си ръката. Но съм правил във фирмата. Както виждате горе-долу, това за 60% е вярно. Добре. Даже сме по-малко тук. И, и въпросът е защо? В смисъл, супер е важно да си продадем продукта, както се казва. Това носи супер големи печалби на фирмата. Примерно, в крайна сметка, ако продукта се ползва лесно, това означава по-малко хора в сапорта, по-малко разходи за фирмата, по-голяма печалба. Освен това, вижте, примерно, една фирма като Apple, която да речем, почти не влага в реклама реално, но влага много в визабилити и други хора и правят добра реклама и я дават като пример за дизайн, поне в годините на Стив Джобс. Да, имаме го цялото това нещо и в същото време не правим никакво визабилити тест. Защо? И защото ни трябва обикновено някаква такава лаборатория, която струва много пари. В смисъл, в България единствената компания, за която аз знам и мисля, че няма друга, са Лократ. Намират се на Цариградско шосе. И те са единствените, които разполагат в България с такава скъпа лаборатория, където имаме една стая, човека, нали, с някакъв ментор му казва, примерно, направи какво си клия, нали, някаква задача от рода на стартирай приложението, айде сега направи си резервация на полет или нещо от този род. И зад огледалата, както в филмите, има едни хора, които всеки от тях си гледа различни неща. Самия човек може да има тук някакви специални очила, които следят ретината, да видят на къде гледа, колко време отговаря. Има сложни устройства, които също засичат между отделните кликания нещата. Но имаме един проблем, това нещо струва пари. В смисъл, ето така изглежда горе-долу, нали, на живо ситуацията. Съответно, дори може да виждате, примерно, човек какво прави в случая, той с тия специални очила, за които ви казвам за ретината. Както виждате, тук играе на някакъв симулатор най-вероятно и гледа влака, който идва на среща. Ако забелязвате тая червена точка тук, показва къде гледа човека и така можете да получите. Добре. Супер, това струва обаче много пари. Отидете при шефа, казвате да правим визабилити тестинг и той ви казва: пич, сори, нали, обаче не може да ги правим така нещата, бюджетът ти е толкова и имаш 2 часа примерно. И какво правим? Та, какво може да направим? Все пак трябват ни някакви 20 потребители. В смисъл, може, абсолютният минимум е 12, но за някакви наистина reliable резултати е хубаво да имаме някакви 20 души, колкото повече, толкова по-добре, които са крайни потребители на системата, най-добре никога да не се е виждали преди това. Т.е. не е добра идея да използвате колегите си. Може да отидете и да хванете чистачката, примерно, или колегите от съседния отдел, които нямат нещо общо с продукта, но е хубаво те да нямат добри познания за система. Какво ги правим тия потребители? Или, общо взето, хубаво да преди да ги накараме да правят нещо, да видим какво ще мерим и да се подготвим за това какви метрики да взимаме. Тук ви давам 10 метрики, които е хубаво да ги имаме. Така, всички те са свързани с 3 неща. Или ефективност, т.е. някакъв процент от тасковете, който е complete number of ticks и така нататък, или ефикасност е правилното на български. Времето за... т.е. това е ефикасност и това е ефективност. Добре. В случай. Или обратно, не знам. Добре. За мен е... Добре. Съгласите си. Така, и третото нещо, нали, като категория е удовлетворението на потребителите. Съответно, доколко те са доволни, как възприемат продукта и така нататък. Та, 10 метрики. Първата. Completion rate, най-простото нещо. Може ли човека да си свърши задачата? Единица yes, 0-0. Няма нищо сложно в това. И даваме му някаква задача, примерно отвори вратата. Ако много голям процент от хората фейлват, значи има някакъв проблем явно с юзабилитето на вратата. Е, пак зависи ако са бюджета и фейлват. Да, или липсва стълба в случая, но става въпрос, мерим дали може да се свърши задачата или не. Втори вариант. Съответно, юзабилити проблеми или да видим какви са проблемите и колко
потребители са натъкнали на дадения проблем. Имаше един дядо, който примерно юзабилити проблема му бил, че пускал в продължение на 2 години, вместо в почтенската кутия, в това за изпражнение на кучета. Понеже имали един цвят, изглеждали по еднакъв начин. Само този човек го е експириенсно. Въпреки това, явно нали си приличат нещата, така че може да се помисля за юзабилитито. Но едно е 0,001% от потребителите да го имат този проблем, съвсем друго е да го имат примерно 30%. Да, може да се окаже лемката, която е била след него, да е вадила писмата да го се върва в правилата. Само един въпрос пършно. Случайно ли името му е Алф? Нямам никаква идея. Сигурно не е случайно, сигурно майка му баща му така се кръсти. Така. Време за задачата, т.е. колко време отнема на потребителя да свърши дадената задача, хубаво е да го мерите примерно в секунди. И примерно ще ви дам 2 километража, нали? Единия километраж и другия километраж, дават му първия километраж и казват веднага, нали, виж това и кажи с колко километра в час се движи колата. После виж този километраж и ми кажи с колко километра в час се движи колата. И засичат кой за колко време отчита и съответно решават дали да е този дизайн или ето този дизайн. Така, четвърта метрика. Очакване. Тоест, питате преди да започнат задачите потребителите, колко ще бъде трудно дадената задача. Тоест, примерно, колко трудно смятате, че ще бъде да изчистите прозорците. Ето ви прозорците. Колко време. Така. След това обаче трябва да ги питате петото нещо е и удовлетворението на задачата, колко наистина им е било трудно. Защото прозорците може да са тук. И тогава вече имаме проблем. Питайки, че те ще бъдат. Шестото нещо. Грешки. Тоест да опишем всички неща, които потребителят е срещнал като препятствия, отплеснал се е на някъде, пропуснал е да направи нещо, да въведе нещо и така нататък. В смисъл, такъв задачата в крайна сметка може да е постигната, обаче какви проблеми е имал потребителя, докато е свърши тази работа. Нали? Оттам нататък. Брой стъпки и кликове. Съответно, колко стъпки и кликове са били нужни, за да си свърши работата и времето между отделните нали, стъпки и кликове. И тук ще ви кажа, не знам колко от вас всъщност са ходили в Амстердам, но като кацаш на летище с хип-хол, очевидно 90% от хората, като кацнат на летището с хип-хол, искат да отидат в Амстердам. Затова на терминалите им за билети си има отделен бутон I want to go to Amsterdam. Директно. Цъкаш бутона и веднага дава, нали... Слагаш ли за карта? Добре, в смисъл, слагаш картата, да кажем, натискаш бутона и директно ти издава билет. Но от тук buy a separate ticket трябва да въведеш на къде искаш да отидеш, пишеш съответно точната гара и така нататък. В смисъл, всички тия стъпки са пропуснати, защото голям брой от потребителите, нали, искат в шопката. Естествено, пример е много за това, просто го казвам като метрика, нали, да видите къде колко. Другото нещо, conversion. Тоест, много важно за хората, които се занимават принципно с маркетинг, с продажби, с всякакви такива неща, дали в крайна сметка потребителя няма някаква цел, да речем, да му подадем продукта, да се регистрира, да си купи лиценз за него, да си инсталира приложение и така нататък. Дали сме постигнали тази цел? Тук колко от вас ходим на QA Challenge втори? Добре. Ще ви покажа една картинка от там. Само да дефинирам AB тестване. Предполагам всички сте го чували като термин. Тоест имате някакъв вариант А, примерно оранжев бутон, вариант Б, зелен бутон и гледате, примерно при оранжевия бутон нали, имате 23% конверсия, при другия имате 11%, значи тук нещата са два пъти по-добре, по-добре да е оранжев бутон. Това е идеята на AB тестването. И според вас, кое от това е по-доброто, хората, които са ходили на QA Challenge, да си мълчат? Как мислите? Имаме вариант А, вариант Б. Разликата е ето този банер, който е pre-order and get $20 off. Леви. Така. Всички всъщност, включително и хората от сайта, си мисли, че е леви.
Оказва се, че десният вариант има 43% по-добра конверсия, защото просто хората не се разсейват. Тоест тук кликат на това и казват, аха, 20% отстъпка, я чакай да видя също си в Амазон на каква цена го дават. Охо, в Амазон нови обувки, айде отиде. И истината е, че тук, когато нямат опция да се отплеснат, нещата се стават по-добре. Това няма как да го откриете, без да направите реално тестване, но също е много важно да направите метрика на конверсиите. Така, Test Level Satisfaction. Ще говоря след малко за това, всички виждате SUS пред вас въпросника. Ще ви разкажа и за едни и други варианти, но колко ви е било общо, нали, общата леснота на ползване, да го кажем, в даден аспект. В смисъл колко ви е било лесно да го ползвате дадения продукт. И съответно, другото пък е Single Usability Metric, т.е. юзабилитито може да се раздели на няколко подметрики и да се вземе всяка една от характеристиките, за да видите всъщност кое трябва да подобрите в юзабилитито на софтуера си. И истината е, че там, нали, е ясно, че имаме някакви различни промени, трябва да действаме в тия направления. Така. И някакви техники, с които да направим самото юзабилити тестване. Как се случва всъщност? Една от най-популярните е когнитив уолтру. Какво ще рече това? Имаме някакви много ясни стъпки, за да извършим задачата. Примерно, за да запиша тази лекция, аз трябва да се отворя, да вляза в менюто на камерата на телефона, да натисна бутона REC, след това да записвам, да натисна бутона STOP и до там. Съответно, трябва да зададем 4 въпроса за всяка стъпка. Е, сега ще ви кажа кои са. И съответно да събера цялата информация, която искам, всички тия метрики, които споменах до сега. Естествено, не е нужно да ги взимате всичките наведнъж, би било идеално. Но в общия случай вас ще ви интересуват 2 или 3 метрики от тях. И въпросите. Нали? Ясно ли е на потребителя какво трябва да направи в даден момент? Т.е. като взема телефона, примерно, ясно ли ми е, че трябва да кликна точно, нали, на Application Account? Така, съответно, съответното действие е вижда ли се, налично ли е, очевидно ли. И третия въпрос е, след като открием вече, нали, как да го направим, разпознаваме ли какъв ефект ще получим в крайна сметка. И накрая, след като извършим действието, получаваме някакъв фидбек от системата, че това нещо е извършено. Т.е. примерно, че съм си записал клипа и той е бил сейвнат където трябва. И реално, минавайки с тия 4 въпроса в главата, по който и да е дизайн, вие можете да направите нещата много добре като брой бъгове. Т.е. ако седнете, както се казва, да минавате екран по екран, вие можете да хванете 450 бъга юзабилити в рамките на 2 часа. И е, в смисъл, рисувате в екранчето. Хубавото нещо, нали, е, че тия техники, всичките, които ви казвам, могат да се направят без да имате реален продукт, директно върху wireframe-ите в много начална фаза на дизайна. И съответно просто се отговарят, ето, примерно, нали. Потребителя натиска рекорд, първи отговор yes, yes, yes. И накрая обаче, опа, не. Потребителя има нужда от статус месеч, нали, че започва правилно рекординга или нещо такова. И по този начин си действат. Така, Heuristic Evaluation. Разлик, много се прилича с предишната техника, но в случая говорим за ревю на експерт на системата юзабилити срещу дадени гайдлайн. Така, и има 10 евристики, те са популярни, може да си ги гугълнете. Първата е видимост на системния статус, т.е. системата винаги трябва да ви информира какво се случва и с подходящ фидбек да ви даде в подходящ период от време какво става. Типичен пример, примерно Google, ако си цъкнете номера на някакъв полет, това си полет извадено вчера, и можете да видите примерно, нали, от Виена до София, виждате самолетчето е тук, всичко е сиво, още не е започнало. Той от Дубай към София, вече почти към края на полета, но още не е кацан. Той тук вече е кацан. Ясна нотификация къде какво се случва и само с един поглед, дето се казва, можете веднага да видите кога е за тяло, от кой терминал и така нататък.
Ето за такъв фидбек говорим в случая. Второто нещо. Съвпадение между системата и реалния свят. Съответно, системата трябва да говори на вашия език с ваш концепт. В смисъл, иконките са точно такъв концепт, нали? И той се наложи много с някакви изображения от реалния свят. Вие, нали, примерно, иконката за изход с вратата, която се отваря, защото излизаме през вратата. Само и, тук, ако да? Може да вметна, понеже точно това се опитахме да направим, да изясним какви са термините, понеже имаме няколко продукта, които правят едно и също нещо, обаче в един случай къстъмър се казва къстъмър, в другия случай се казва мембър, а в третия случай е сендър, примерно. Да. И в трите системи за едно и също нещо има три различни имена и в момента, в който започнаха дори самите продукт онери да девелопваме самия продукт, в таска ти пише мембър, после на сайта пишеш къстъмър, да. И дори на такова ниво трябва да се изчистят нещата. Да, това между другото е друга евристика, малко по-нататък ще дам за консистенцито. Но да, абсолютно валите това и е хубаво, нали, за всяка една от тия евристики като цяло да се направи на чек-лист с примерно 3-4 контролни въпроса. 10 евристики по 4 контролни въпроса са 40 въпроса. Виждаме първия екран и се отговаряме на този въпрос окей ли, на този въпрос окей ли. Имате ли 40 въпроса пред вас, на които да отговорите и един екран, който да тестате, много бързо можете наистина да си хванете нещата. Ако искате, утре може да го направим с някой ап или проект, който е ваш, нали? Т.е. да си направим един брейнсторминг за всяка от евристиките и да го минем това. Така. Да се върнем на темата, нали? Примерно на Apple Books много ми беше допаднал поне. Съответно имаме етажерка, която си е като истинска етажерка с книги. И всъщност книгите, които си даунлоадът, буквално ми се нареждат на етажерката с кориците, което ви репрезентира нещо от реалния свят. Да, няма как да се объркаш. В смисъл, да. Но вас така ли си нареждаш книгите на... Добре, не си ги нареждам така. Хамаките му открихвате. Но, да, това вече е въпрос на ви по-лесно да ги четеш, да ги кликаш и така нататък. Съответно, потребителски контрол и свобода. Тук говорим за така наречените аварийни изходи. Т.е. ако нещо цъкнеш в крайна сметка, винаги да имаш възможност да излезеш. Винаги да имаш бутона cancel, винаги да имаш възможност за undo, redo и така нататък. И пак два бързи примера. Примерно на Gmail, много често, ако пратиш имейл, е тая функция много добра. Нали? Забравяш нещо, веднага цъкаш undo. И още един пример, нали? Сигурни ли сте, че искате да изтриете тези два файла? Ами, ако не те питат такова нещо, много бързо можеш да изтриеш файловете и чао. Така, консистенция и стандарти. Съответно, не трябва да се чудим между различни думи, ситуации и действия. Това, което и Люси каза преди малко. Нали? Примерно, не само за думи говорим, говорим за такива неща. Ако видите логин форма, нали, тя трябва да ми изглежда по някакъв ето такъв начин. Ако ви карат примерно да си въведете първо паролата и тогава името, ще ви изглежда най-малкото странно. Така. Съответно, предотвратяване на грешки. По-доброто нещо от добри error съобщения, въобще не можете да предотвратите грешките. Как става това? Ами, пример, докато си пишете паролата, тия неща светват в зелено и в червено, нали? Тук силата на паролата ви се променя и съответно вие с всяко тайпване на клавиш виждате какво се случва. Или докато пишете на Google, да речем, тук допускате някаква правописна грешка, съответно имате някакви auto-suggestion и най-вероятно искаме да кажем това, така че директно може да им покаже съответно и това, нищо съм написал реално това. Ето за такова нещо говоря. Виждате, едни кабели стърчат отстрани на слайда. Защо стърчат? Ами, нали, за USB предполагам сте чували вица, че създателят на USB като го погребат, ще му пуснат ковчега, ще го обърнат, пак ще го вдигнат и пак ще го обърнат. В смисъл, стария USB стандарт е супер трудно винаги да нацелиш в коя посока трябва да влезе USB. Ето едно подобрение в юзабилитито, примерно за USB-C, където няма значение в каква посока вкараш кабел. Тоест, това си е превеншън. Така. Другото което е Recognition rather than recall. Тоест,
Не карайте потребителя да помни ненужни неща, които може да му ги изкарате на екрана, както се казва, и да знаете за какво става въпрос. В случая, говорим примерно Foursquare, предполагам някой от вас ползват, ето припомняме, имам 24 вкуса принципно, харесвам вафли, сладолет и коктейли, да рече, и това нещо ми се вижда на екрана. Аз няма нужда да се спомням дали някога съм си харесвал, съм казал, че харесвам сладолет или не. И това става ясно веднага от екрана. Другия вариант, Booking.com, също мой много любим сайт, съответно даваме някакви неща за Берлин и ми казва, ето това, вашата последна резервация за същото място е направена на 7 септември 2016. Аха, добре, значи няма нужда да си го спомням това нещо. Нали? Съответно, още тук си ме пита, нали, дали се интересувам още от този хотел. Ето. Тоест, все още не се интересувате. Припомняме системата, че някога аз съм го търсил точно това хотел или съм го избрал или нещо друго. Така. Следващата стъпка е Flexibility and Efficiency of Use. Тоест, така наречените акселератори. Какво са акселераторите? Това са, да кажем, някакви бързи шорткъти. В смисъл, всеки, който е начинаещ потребител, да речем, селектира текста с мишката, десен бутон копи, десен бутон пейст. В един момент почваш с Ctrl-C и Ctrl-V вече, защото виждаш, че нещата се случват така по-бързо с тия клавишни комбинации. Съответно, то хубаво, обаче, да речем, правя нещо на Photoshop и всеки път, примерно, като взема снимката, аз и отрязвам краищата отстрани, слагам се, да речем, някакъв watermark на сайта, освен това оправям контраст на автоконтраст. И защо трябва да го правя това цялото нещо, ако мога да се запиша, да речем, всички тия 5 движения, нали, в някакво малко скрипче и да действа. Стига да ми го позволява UI-а на програмата, както го правя в Photoshop, да речем. И точно тия акселератори са много полезно нещо, нали, в дадени системи, като трябва да позволяват както на новобранците, така и на експертните потребители да си вършат работата бързо и лесно. Това е Word-а, яко кастомизиран, смисъл, ако му извадите абсолютно всички неща на Word-а, изглежда ето така. Ето тук има вие място записано. Реално. Всичко друго си тулбарно. Просто за да ви покажа, нали, колко кастомизация можете да се направите. Естествено всички тия барове може да се скрият и да направите тия, които ползвате най-често. В смисъл, окей, експертите по ползваемост са решили, че това е добре. Обаче, ако аз, примерно, съм счетоводител и постоянно правя таблица, ами ще си изкарам тулбара с таблица. Ако, примерно, правя чертеж за учебник по математика, ще си изкарам съответно тук дробните основи за да чертая съответните неща. Затова говорим като евристика. Другото, което е естетичен и минималистичен дизайн. Така, което ще рече, общо взето всяко едно компонентче, което извадите на екрана, започва да се конкурира с другите компоненти на екрана. И трябва много добре да се прецени кои са важните неща, кои не са чак толкова важните. Искам да ви питам, някой знае ли каква е тази клоча? То марката е там. Добре, модел се види. Астра, ще ви кажа. Астра 2009. Много хубава кола. С една основна забележка, претоварен кокпит. Забележете за какво става въпрос. Бутони. То не е неизлучителният изтрих. В смисъл, да, на някой може да му е по-удобно така, нали, ако предпочита да работи на клавиатура, докато кара. Но във всички ревюта един от основните проблеми беше, нали, много е претварен кокпит. Даже сега на обявите за стари автомобили пише, не си взимайте Astra между 2009 и 2012, защото и е много сложен кокпит. Мисля, дори до там си. Ами то за всеки как си от пъти, да, много ти харесва така. Да, същото нещо. Ето го на 2013 модела. Трябва да имаш копче за тези неща. Моля, къде? Огромна разлика. Между другите, пак има много копче. Да, репките неща. Не ги слагаш всички на едно място. Да, смисъл, влизаш в менюта, има си дисплей, така. Някои от нещата са ги. Удара някъде между да научи копчето. Има ли? Да, и влизаш в тази кола, че като пусни радио. Добре. Окей, друг пример ще ви дам. Яко. Това е яко. Как изглежда през 98 година? Тайпсът беше.
Сори, през 2008. През 2008 изглеждаше така. Яко, преди да... Нали... В смисъл, доста претварен. Google към 2008 изглежда така. Google днес изглежда така. Как ще изглежда, я върли? Мен става повече, повече ми харесва. Да, смисъл на тебе, но може да ти харесва колко специално. Колкото е по-добре. Повече, нали? Но истината е, че да, колкото е по-просто, това е тенденцията. Въпреки, че имате... Тук имате нови... Имате нови неща, да, в смисъл, които ви се появяват. Но като цяло, като отворите веднага, виждате някакъв супер простен дизайн и в случая говорим, нали, за принцип. И има един човек, който се казва Стив Крук и е написал, може би, една от най-добрите книги за юзабилити, казва се Don't Make Me Think. И той казва, нали, махнете половината думи на всяка страница, след това махнете и половината от това, което е останало. И това е нещо много важно и особено в днешното забързано ежедневие, когато хората искат всичко да става бързо на секундата, е абсолютен мъст. Значи след време да чакаме само полентите, клавиатура и микрофон. Да. Ладно. Няма да има полентите. Да, значи има само лого и ще говориш. Ми, той сега почти така. Та. Добре. Оттам нататък, деветото нещо, съответно разпознаваеми грешки, от които можем да се възстановим. Тоест, да, много, много такива случаи може да се покажа. Аз съм дал някои, нали, по-тривиални неща. От рода на, окей, излизане съобщение за грешка, тази грешка нищо не говори. Всъщност е неправилно име парола в една логин форма. И, окей. И всичко, което мога да направя, да нацъкна окей. Нали, друг пример типичен от Windows. iTunes спря да работи, да речем. И всичко, което можете да направите, е да затворите програмата. Тоест нямате никакъв избор какво да направите в крайна сметка. И обикновено майка ми ме звъни, като излезе така грешка. Не, нещо стана, какво да правя. Нали, в смисъл, ето и малко по-нова версия, където вече ето какви са вариантите. Отново имам стоп твърки, отново имам ползна проблем, но имам и две други опции. Да проверя, нали, за някакво решение на проблема, да дебъгвам, както и забележете да видя тук някакви дъмпове или такива неща. Тоест, вече ми се дават малко повече опции. Освен това, не ми е някакъв модален прозорец. В случая мога да го минимизирам, да си го максимизирам, да си го оставя за после, както се казва. Тоест, real multitasking. 9 милионите бутони на копите. Добре. В смисъл, всичко това са принципи. Тоест, в един случай говоря за един принцип, другия за друг. Това не е on и off, както се казва. Това си е слайдър и вие решавате, нали... Крайна сметка са дали възможност да избереш да. Други опции, които на 80% от потребителите нищо не им говори, защото не е верил никога да цъкат дебъг. Именно. Да. Но в случая има някакъв избор той и неща, които може да направи. Хикшето едва ли не прави нещо различно. Хубаво е като цяло, нали, грешките да са някакви контекстни. Тоест, примерно, натискам submit, той ми казва, бе, не си попълнил тук, тук, тук и тук и всичко това светва в червено, веднага получаваш фидбек от системата, как да оправиш работата. И принципно, перфектните грешки са точно такива, нали, веднага да видиш какво трябва да оправиш, какво си забравил и така нататък. И десетото нещо, help and documentation. В случая говорим, нали, бърз и лесен help, който сега, ето ви един пример. Нали, date of birth and RID number. Какъвто е RID number? И ни хубаво да имаме тук един въпрос, ако не знаем какво е, съответно да видим, нали, какъв е такова. Тук, примерно, също примерите са много хубаво нещо. Въпреки, че това пример е отвратителен, защото дали дата в месец и година или е месец дата и година, пак не става. И ето ви един юзабилити бъг дори в това. Едно време... Това е продиктовано от security reasons, т.е. хората, които не знаят какво е RID на бъдците. Може и така да е, но тогава ще знаеш, че е така. В смисъл, има компании, в които нарочно искат да имат лошо юзабилити, в смисъл, за да си платят за support на час и тия хора да им решат проблема, но в случай аз не говоря за това. Така. Смисъл в случая, това, което искам да кажа е, че едно време хелповете изглеждат така, както се казва, отваряш хелпо, прочиташ 10 тона документация и всичко е перфектно.
Нещо време, общо заето искаме нещата да са бързи, директно да ги правим и в крайна сметка, правейки ги, да можем всеки един момент примерно, да се цъкнем на въпросчето и той да обясни. Аха, какъв формат трябва да е тук, дали да е XML или JSON. Ако не знам какво е XML или JSON, вече ще си кликна на линка и ще ми излезе на дългия хелп, който нали, да ми покажа нещата. Така, стигнахме до exploratory testing. Както вече ви казах, няколко неща. Първо, това нещо може да бъде направено на wireframe, не на работещ реално продукт. Тоест много-много рано в фазата на дизайн, още преди, както се казва, човекът е написал първия ред код, може да ги направи нещата. Съответно, хубаво е да имаме един човек, който да влезе в ролята на модератор. Но най-добре е това да е примерно там някакъв бизнес аналист, продукт оунър, човек, който познава нали, за какво ще се използва системата и да каже, окей, направете това. Съответно, хората, които са влезли в ролята на тестери, започват да мислят и то на глас, какво правят. В смисъл, ето сега виждам този екран, сега ще штракна тук, защото смятам, че това е важно за мен. Нали, искам да речем да пусна бутона рекърд. Виждам обаче един друг червен бутон с кръгъл и понеже червен е кръгъл, решавам, че трябва да цъкна него. Съответно, ама не, не е това. Ми, съжалявам, обърквам се, защото имам два бутона, нали, един е червен кръгъл, другия също. И ето е такива дискусии. Хубаво да си оставят нали, нещата. Също така, какво харесвате, какво не харесвате, какво ви липсва, какво смятате за ненужно. И съответно да го комбинирате с предишните две техники. И още една техника, която е последната за днес. Въпросниците. Суми, Сус и Супер Кю. Това са съкръщенията, за които ще ви кажа днес. Най-популярният е Суми. Има един проблем платен. Мисля, тук излизаме малко от темата за нулевия бюджет, така да се каже. Но пък е индустриален стандарт. Т.е. ако фирмата ви е ISO сертифицирана, това е един добър вариант, защото го има споменат официално в ISO 9241. Както и в Европейската директива за нали, работа с, за, работа с дисплей. Така, отново ви трябва поне 20 души, плаща се, не са ефтини като цяло, но най-важното нещо на Суми е така нареченото Сумиско. Това е база данни, която в 25 годишен период всички апове, които са, е направено за билите тести, в крайна сметка са им записвани скоровете и реално вие получавате някакъв суми скор, вие получавате реална оценка на вашия ап, която е съпоставена с всички апове и приложения 25 години назад. Така че това нещо е доста reliable и всъщност това му е ценното нещо. Как изглежда самия въпросник? Имате 50 въпроса, които изглеждат ето по този начин. Примерно софтуера работи твърде бавно, инструкциите са полезни, т.н. И за всяко нещо казвате съгласен, не мога да преценя и не съгласен. Съответно, попълвайки 50-те въпроса, те се разпределят, някои от въпросите са за отделни категории и получавате ето нещо такова, включително както ви казах и за подкатегория. Тоест 50 е средната оценка, въпросът е начинът по който се изчисляват нещата, има в някакви научни статии, примерно, но не е никак прост и освен това теглата в тия неща се апдейтват постоянно, както ви казах, с референс база 25 години назад. По този начин вие можете да видите efficiency, effect, helpfulness, control, vulnerability и глобалната оценка. Тоест, ако глобалната ви оценка е над 50, значи нещата са, що го е добре. Колкото е по-нагоре, толкова по-добре. Толкова за Суми, който иска, нали, може да си види сайта, както ви казах, говорим за комерциален въпрос. Втория въпросник също е комерциален. Говоря за SuperQ, което е Standardized Universal Percentile Right Questionnaire. Отново се плаща, макар че е по-ефтин от Суми. Много е важно да кажа, че е само за уебсайтове. И ви сравнява с още 200 други сайта. По принцип отговаряте само на 13 въпроса. Получавате глобални точки плюс ранкинг за тия 4 фактора. И съответно
ви дава доста възможност. И последният въпросник, който вече наистина може да се направи, както се казва и сега, е System Usability Scale. Бързо, дърто и безплатно. Да, не, мръсно. Всъщност изобщо не е мръсен, защото SUS също е сравняван с много големи обеми от приложения. И тук обаче се разчита на това, че много потребители трябва да отговарят на въпросника, за да получите reliable score. В смисъл, още от 15-20 души, примерно, нали, абсолютно не минимум е 12, но още от 15 души можете да получите някаква оценка за това нещо. Истината обаче е, че колкото повече потребители отговорят на тия въпроси, толкова по-точна става оценката. Самото точкуване е до някъде сложно. Ще обясня за какво става въпрос. Та, ето ги 10 въпроса. Айде да изберем някакъв API, всеки да го попълни. Искате малко да се разбира. Нещо, което всички познаваме. Примерно Gmail, Facebook, Twitter. Моля? Аз не съм... Добре, дайте Facebook. Добре, всички имате Facebook, нали? Всички ползвате Facebook на мобилните си телефон. Добре, мобилния ап на Facebook. Айде две минути. Всеки да отговори на въпросите. И с те въпроси. Так, четеш първия въпрос и отговаряш съответно. Имаме strongly agree и strongly disagree. За всеки един от въпросите. Да, обаче не ти да кажа някакъв сценарий, какво да правиш. За кое? Не, тук идеята е за обща ползваемост на продукта. Okay. Това е оценката. Смисъл, ето System Usability Scale, SUS. Тоест, това, което можете да направите, по повод аз да кажа, е правите един такъв тест в офиса и гледате след това каква е общата оценка за ползваемост. И съответно, ако е сравнително ниска, може би наистина трябва да поговорите с Product Owner или продуктовия менеджер или някой човек, който е способен да вземе решение как да направи нещата. Та. Има ли хора, които са готови с попълването? Да. Добре. Така. Общо да припиши точката. Сега ще ти дам скор картата. Вие си продължавайте. Слагалник с гръб. Като сте готови, обръщате и си приписвате точките там. Както са. Защото, както ви казах, точковането е малко сложно и само с една ето такава карта можете да получите правилните резултати. Извинявай. Така. Ето и за теб. Ето и за теб. Така. Скорката. Скорката за теб. Можеш ли скорката? Първо една ще се ползвам за напад. Добре. Да. Окей. Аз ще покажа и за камерата. Това е въпросника. На въпросника отговаряме с strongly agree, strongly disagree от 1 до 5. И след това приписваме отговорите. Така, мисля, че повечето хора попълниха, така че почвам да обяснявам как действате с скоркарта. Така, общо взето копирате си резултатите и на всички нечетни въпроси точкуването е 0, 1, 2, 3 и 4 точки. Така че на всеки ред, нали, примерно ако сте избрали на първи въпрос, третия възможен отговор по средата. Ляво се записвате 2. На всички четни въпроси, съответно, оп,
2, 4, 6, 8 и 10. Съответно, слагате 5 минус позицията. Това ви е автоматично написано на скоркарта, т.е. там, където сте отбелязали квадратчето, виждате коя цифрата отдолу и записвате в квадратчето отляво. Така, да приписвате всичко в левите квадратчета и получавате един тотал. Умножавате тотала по 2,5 и получавате някакви точки, които всъщност е с вашия SUS-скор за апликейшн на Facebook. Има ли някой, който има проблеми с това? Да, 56,5. Аз му дава повече. Добре, айде да видим. Направо записвам, който е готов. 82, да не са доста. Някои неща са си готови. Да, но там е малко субективно, че просто всеки е ползвал тази система супер много и... За нещата, които аз се ползвам, беше радва. И е толкова точно. И е толкова неща. Да, въпросът е, че примерно от 10 човека ще получиш някакъв приблизителен скор. От 5000 човека, да, субективно е, но 5000 души субективното вече става обективно. Да те питам нещо, какво влизаш за някой казва така, нали? Хората се учат да ползват системата. Mm-hmm. В смисъл... Фактор learnability, така да се кажа. Да, в смисъл, сега тук тази система не е като другите, не е ли да е трудно на хората, и кажем и хората. Ще се научи да я ползва. Сега някога трябва тази система да научи да се ползва. Това е начин да го видим. Примерно, не знам дали си спомнеш, обаче 2007, като излезе Word, примерно, беше отвратителен да се ползва първоначално. Да, защото е много рязко, обаче хората просто бяхме изходиха, почва да го ползва. Да, и като поработиха, мисля, че с eBay знаех един такъв случай. Windows 7, Windows 8. Да, също. Имаше един такъв случай точно с eBay, мисля, бяха си направили цялостен редизайн на сайта, пускат го днес за утре, казват сайта, нали, с наистина видимо по-добър дизайн, обаче всички се размръкват, искаме си стария дизайн, той е много зле, много ни обърква, не може да си свършим работите, т.н. И протестират супер много, eBay връщат стария дизайн, наистина, след като всички потребители мрънкат за тая работа. И казват, окей, почваме да правим нещо друго. И първия ден слагат примерно лека промяна в цвета на бутоните. Нали? Втория ден лека променят размера. Третия ден слагат там лека размяна в два от бутоните. Нали? И така в рамките на 6 месеца стигат от стария дизайн до новия дизайн. Абсолютно същия нов дизайн. И никой не мрънка. И никой не мрънка, защото просто се е случило постепенно. Добре. Мисля, че всички трябва да сте готови горе-долу. Може да ми казвате само тотал скоро. 82. 82? Добре. Вау. 57,5. Аз съм 70 кръго. 70. 56,5. Аз съм 80. Аз ли? Ние сме асистиални, нали? Още едно 80. Да. Може да проблем, и аз имам два, на един край имам. 62,5. Има ли някой, който още? Аз 62,5. Не, аз го ползвам това. 62,5. Още? 1, 2, 3. И двама. Може ли да се пираш на калкулатор на тук стоеност? Да. Така? Нищо, това е повече на оръкича. Аз май само ми съм гледал 46. Добре. Лео хейтър. 46 са, бе! 55 са, бе! Добре, няма ли? Тя е строг и ти са грии на всичко. Последно само не чух. 48,5. Добре, 48,5. Така? 55. 55. Yes! 55. Добре. Просто да виждате да е империя. Някой друг?
първи, трети, пети, седми. Има ли някой, който не е казал още? Всички са казали. Добре. Съответно, това, което правим от тук нататък е събираме всички скорове, които са 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Събрали? 655 на 10. Добре, разделяме го на 10 и получаваме 65,5 среден скор. Та не е казано. Не, няма ли да направим такива, да извадим най-високия, примерно и най-низкия. Така. А разделяме го на 11, защото сме за мене. Там защо се. 10 са резултат. И аз мисля, че резултат не е записан. Някой не си ли вижда резултат? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Да, 46 го няма, 46 го няма. А, някой казал 46. Да. Добре. Тогава 655. 701 и го делим на 11. Добре, раздели 701 на 11. Ма не 11. 63,7. 63,7 последно. Това е резултата от 11 души в тази зала. 12 за мили. 15. Сега, истината е, точките не са проценти. Средното е 68. Въпреки, че са от 1 до 100, те не са проценти. Тоест, резултат 63,7 значи 63% от добре. В смисъл, средното е 68, по принцип над 80 се смята за отличен резултат, от 51 е зле. И горе-долу оценката е някъде чисто D в случая. Което означава, че по-скоро си е на границата между приемлив и никакъв резултат. Нали? Мисъл, це е гол. Три да за тройка. Да. Което означава да, буквално за тройка. Колкото и да се си не е за три. Мисълта ми, че този тест ви дава някаква добра индикация сравнително, когато се приложи на много хора. И хубавото е, че можете да го направите, както се казва, веднага, още утре, дето се казва, отивате на работа и го правите. Въпреки, че задействате. Та така. Съответно, другото, което аз ви предлагам е просто тествайте. Смисъл, всички го правим. Стив Крок от Познатата ви книга също го казва. Смисъл, ако сте работили над едно нещо дълго време, вече майндсетът ви се променя и вие не можете да видите проблемите. Питайте се, доколкото е възможно да ги видите с окото на човек, който за първи път вижда нещата, или просто намерете хора и ги питайте. Така, в смисъл баби, леди, чичовци, там, случайни минувачи и така нататък. Не пийте се като казах и но истината е, че няма как да направите нещата без да тестите. Дори авторите на Google, Лари и Сергей, отиват при някакъв професор в Станфорд и казват, нали, направили сме searchable каталог на интернет, нали? И това казва, супер, нали, мислили сте го, момчета, добре ли изглеждат нещата, как ще го тестите това нещо? Те казват, ще го сложим онлайн. Всички знаете какво се е случило с Google. Така че истината е наистина тествайте и следете ги тия неща. Тоест, окей, SUS скоро би е 63,7 в момента. Нали? Чудесно. След примерно половин година, когато вече приложението ще става примерно много по-сложно и сте се старали много да го рефакторите, вижте там колко ще ви бъде. И по този начин можете да си държите метрика, както и останалите метрики. Еми от мен толкова за сега. Съответно може да поговорим по различни въпроси или да пием кафе. Аз имам само един въпрос. Как убеждаваш, че е необходимо да се направи такова тестване? Тоест няма директната връзка между успеха на едно приложение и това колко юзабъл. Дали е някакво? Какво е приложението? Вие маркетинг хора не имате ли във фирмата? Те си умират за такива работи. Ами на мен не толкова. Добре, аз те разбирам въпроса. В момента, в който достигне някаква критична точка на потребители, самият факт, че е популярен, че се ползва, независимо, че има някакви спънки, пак ще се ползва. Да, в смисъл, аз съм виждал супер търъстовта, но той е за вътрешна употреба, нали? Или ще го ползва предимно девелопери, чувал съм, нали, всякакви такива неща и наистина имам. Има продукти, които
дори умишлено не им се повишава юзабилити. Това ти казвам, че има компании, които казват, окей, ще направим, нали, продукта максимално гаден, за да може хората да искат да го ползват, ама да не могат и да ни плащат за саппорт. Съответно да го направим това нещо. Обаче представи си, че си една продуктова компания, която има кол-център с 10 000 обаждания на ден. Ако направиш елементарна оптимизация, а пък смятам, че в PaySafe между другото нещата са близки до това, и спестиш с тази елементарна оптимизация 2000 обаждания на ден, ами това ти е cost effectiveness, който ти е реално може да ти намали разходите за спорта с 20%. Да, специално в PaySafe, т.е. в Skrill 2014 беше ключово точно за това нещо. Имаше два големи проекта. Единия беше точно за conversion, да, за conversion, mm-hmm. А другото беше за намаляване на тикетите. И двете стремяха точно такова нещо. Особено конвържена, когато става въпрос за някакви разплащания, е нещо критично важно. И то е буквално част от SLA с съответно мърчантите, с сайтовете, защото това, което те предоставят, е един iframe. И това с какво ти ще запълниш този iframe, така че да се получи покупката, зависи изцяло от тебе. И е важно както, с какво точно ще го запълниш и как ще направиш тази покупка. Но има много други продукти, където Apple, примерно, част от това, което те продават, е експириенса. Но има много други неща, където това не е толкова важно. Намира ли се такава нещо, че не е необходимо? Ти няма как да го знаеш без да го тестиш, първото нещо, което. Но аз мога да ти дам пример с една компания, мисля, че беше немска, която беше онлайн магазин, обаче не избяга името, как се казваше. Както и да е, едно поле в една форма е струвало 12 милиона долара, пропуснати печал. Едно поле. И то не защото го е нямало, а защото го е имало. Полето е company name. Истината е, че хората искат да си купят някакъв продукт, нали, да се регистрират, и половината от тия хора са физически лица, другата половина са юридически лица. Физическото лице тръгва, нали, да си купува нещата. То на всичкото отгоре формата е представлява ето това нещо. Name, surname, credit card number, примерно. Company name, и адрес. Така, и хората, които са физически лица, сега тръгват да попълват формата. Нали, пишат си името, фамилията, както се казва, данните за кредитната карта се вкарват и заедно жижат company name. Което принципно идеята на създателите е била да направят име на фирмата, за която работиш. Те обаче, понеже това е поставено точно тук, решават, аха, това сигурно е името на банката. Още повече, че адреса е отдолу, как, аха, това пък трябва да е адреса на банката. И става тотален мес. В смисъл, част от хората, нали, правят нормална поръчка, част от тях си пишат на company name, не тяхната компания, името на банката. Тук част от нещата пишат името на компания, а те не пишат си домашния адрес една част, другите адреса на компанията, третите пишат адреса на банката. И в цялата тази работа има и една огромна част от потребителите, които казват, какво съм ти сайта, нали? И дропът. Тая част струва 12 милиона. Аз съм пишела, сам съм си шеф. Моля? Сам съм си шеф на компания. Добре. И дава номер. В смисъл, аз така имам просто, че хората, които са, като са видяли тази форма, са се махнали изобщо, са стрували 12 милиона за едно поленце. За пропуснати ползи. А да хода ги в ползи, да пропуснати. Е, приема един чекбокс, това работа е свършена. Ако това е било скрито... Или примерно, нали, още от началото, да пита юридическо или физическо лице. Да, има много варианти да се оптимизират юзабилити. Въпросът е, че няма как да го видите това нещо, нали, без реално да тестите. И примерно един юристик evaluation с хората във вашия екип, в смисъл,
Хващате се петима доброволци, един след обед и минавате по всички екрани на АПА. Нищо повече не ви трябва. В смисъл, деца казва, дори не е нужно да взимате апрувал за половин ден от топ менеджмента или нещо такова. И има ефект, вярвайте. В смисъл, за това време може да вдигнете 30, 40, 50 ефекта без никакъв проблем, които са свързани с юзабилити. Естествено, никой няма ви обърне внимание за 47 от тях, обаче тъй като оправят, може пък да е достатъчно. А когато става, ако кажем, че те са ОНЕ, какви ще попълваме тук анкети, не знам си какво, mm-hmm. и решат да кажат, ще правим единствено само AB тестинг, т.е. единствено само с някакви метрики по реалното използване, mm-hmm. да си вземем някакви резултати от това, нали, като conversion, като посещение и така нататък. Това не е ли по-скоро работа на product owner или някой от маркетинг, т.е. някой човек, който има достъп до Google Analytics профила и се занимава точно с тази обработка, не точно QA да се занимава с този, добре, с намирането на тези индикатори. Okay, да, зависи за какво говорим. В смисъл, ако ти си QA, който много добре познава бизнеса и си наясно, би трябвало се в състояние, нали, дори да дойде от product owner на това нещо, ти си в състояние първо да го убедиш. Това е едното нещо. Второто, което е ти в момента, в който видиш някакъв ужасен дизайн като цяло, някаква ужасна ползваемост на дадения продукт, реално не ти е нужно, нали, да имаш две вижди, както се казва, да кажеш, че това нещо е много зле и трябва да се оправи. Да, това става просто, когато дойдат рекламенти, ти ги подаваш по въпрос всяко едно нещо. За да, в смисъл. И го имаш в предвид, но когато искаш да видиш точно дали бутона да е зелен или да е оранжев, така. Това нещо QA ли го прави? Ти не можеш да го да вкараш, в смисъл за това нещо трябва код най-малкото. Той код ти не можеш да го вкараш без действието на продукт оунър, на девелопер и така нататък. Може да ги убедиш, че е добре да го видим на никой от двата варианта, примерно е по-добър. Но без чуждо съдействие нямаш как да го направиш. Това е, да, това е ясно. Да, то е продукт, мисъл, че не се случи това нещо. Дори мога да ти препоръчам продукт, с който нещата стават много лесно. Смисъл, просто вкарваш два реда код, както се казва, но това ти пускат където трябва нужните варианти. В смисъл, един мой съученик го прави, направи си стартъп, казва си един план. Да. Да. Чул се. Момчил се, казва човек. Съученик ли ти е? Ами, да, съученик. И в смисъл, той отиде да учи в щатите и сега е по-горе американски стартъп и е доста сериозна компания, между другото, с много сериозен техникал бекграунд, но техният тул всъщност точно с АБ тестване се занимава. Доста така интересно и добре. И на мобилни също работи. Мисълта ми, че там си го интегрираш и директно си взимаш каквито метрики ти трябва, не просто, нали, това ти е конверсията, например, колко ти е тайм за респонс, нали, и може да си вкараш анкети, ако искаш вътре да е. Да, но в случая ролята на QA е по-скоро да насърчава компанията да мисли за качеството и да го, а не точно да тества нещото. Защото самото тестване е по-скоро е да накараш цялата компания да го създаде и после да го деплойне, после някой друг да анализира резултатите. Добре. Според мен точно там е разликата между тестър и QA, защото по същата логика, ми, да, юнит тестовете трябва да си ги пишат девелоперите, ми, деплойментът трябва да си го направи DevOps и билдването. Цяло, но ние в крайна сметка не сме мънки кликарите, които ще кажат да или не. В смисъл, там вече си, нали, до човека, до неговата способност да си пушва, да убеждава хората и така нататък. Поне това е моето виждане. А според теб, защо не се е случило това? Кое? За... Защото е пренебрегвано от много хора. Точно. Не, какво е за причина? Е много. В смисъл, примерно във всяко, което работи в едната година, това беше едно от трите глобални цели на компания и така нататък. И в същото време беше страшно непришено. Много често самите клиенти не го мислят. Особено за юзабилити на САП, може да си говорим много за живото. Но това, което искам да ти кажа, е, че много от фирмите пренебрегват това колко време те ще спечелят. И една проста сметка пак ще те направя. Представете си, че има една служителка, която просто
взима едни данни от едно място и ги копи-пейства на друго място и понеже така и е направено в запилитето, не може да вижда в един и същ момент двата екрана, трябва да слайдва леко, нали, да скролва. Това скролване отнема 2 секунди. Така. Добре, обаче имаме 2 секунди. Понеже това скролване тя го прави, примерно днес обработва 500 клиента, днес стават 1000 секунди. По 20 работни дни имаме 20 000 секунди. По 12 месеца имаме 240 000 секунди. Но в тази компания работят 800 такива служители. Вече не мога да смятам, ама 800 служители по 200 000. 800 по... Моля? 4,8 по 6 за милиона. Така, колко? 192 милиона. Така, имаме вече 192 точно милиона секунди. Така, разделило... Така, дека това нещо, тия 192 милиона секунди, го разделим на 3600. То. 53.333. 192 милиона. Да. На 3600 не може да даде 53. Зависи от къде какво ще продаваш. 3600. 192 милиона, 53 000 часа. Часа. Така, я го разделете на 8. Не, бе, я го мучете по 16 долара на час. 6666 работни дни. Да, това е на 365. Те не са 365, 250 са горе долу в годината работните. 26 работни години от един фикс, който отнема една секунда. В смисъл, отнема примерно на програмиста да го, да го направи ресайз за програм. Не, аз мога да ви кажа даже конкретния случай, разправяше го на миналата ист Димитър Симов, Джими, това нещо. И в случая говорим ето за 26 работни години. 26 години, които се спестяват. Години. Да, човек. 26 човека години, които се спестяват от един прост фикс, дето девелопера ще го направи така с страйк за 15 минути. Та, ето един пример, когато има смисъл, нали, да го хванеш. И ето при нас са разбрали, че юзерите не са толкова ефективни, когато им дават достъп до данните и правят бюта. Само това, което трябва да бъде. И бръм. Те пак са задължени да ползват тул, който вижда, нали, отваря базата. Първо, че той е супер простен, почти няма в него, нали, къде се объркаш. И второ, с тия бюта е само това, което. Така, ами аз спирам записа и ви предлагам да пием кафе.